Аз съм доктор Петрова от дентална клиника Ендодент доктор Сирачева, град Бургас. Какво представлява шейнирането с фибровлакно? Шейнирането на зъбите с фибровлакно се налага при пациенти с пародонтит, при които зъбите са много оголени или силно подвижни. Преди процедурата трябва да се отстрани натрупваната плака и зъбен камък и зъбите да се полират. При пародонталното шейниране е необходимо зъбите да се изолират с кофердам. Използва се специално фибровлакно, което се залепва с течен фотополимер. Фибровлакното е стъклено влакно и представлява силно преплетени нишки с много голяма здравина. Поставя се върху долните зъби от вътрешната страна, което прави шината комфортна и невидима за пациента. За изработването на пародонталната шина са необходими около час, час и половина. Самата процедура е безболезнена и естетична. Предимствата на метода е изключителната здравина и дълготрайност, отлична естетика и биосъвместимост. Така пациентите могат да удължат живота на оголените и разклатените зъби с много години.